Аз. Започна ли? Във връзка с това, че социалните страници, профили, канали се явяват официални документи за службите и правоохранителните органи, на основание на които те правят определени заключения и завеждат дела за извършени престъпления, публично изявявам своята свободна воля за смяна на своя статус от физическо лице на жив човек, жена Диана. От жива жена със собствено име Диана, дъщеря на Йосиф от родовете Василеви, Пълнови, Пейчеви и други неизвестни на мен български родове. Правови статус жив човек, суверен народ, власт по Конституция. До ООН Ню Йорк, Дружество за ООН в България, Министерство на правосъдието, Министерски съвет, Министерство на вътрешните работи, Президентство, медии. Волеизявление на човека в иде вид. Удостоверение, обявление за наличието ми измежду живите човеци. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде прият като документ в съответствие с естествени международни, извън териториални, суверенни и други права, без ущърб за притежателя. Всички права и свободи са запазени и защитени от териториалните закони и международното право. На притежателя на този документ да се оказва помощ и всякакъв вид подкрепа. Документът е съставен под номер ЖДЛ 001-05-08-20-25. Аз вечно живата божествена душа, проявена в тяло на жена си Диана, от родова линия по баща Йосифова, по мъж Ленкова, съм жена от плът, кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създадена съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя България и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободна от задължения пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности и оказвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек и суверен жена Диана на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жена и от деня на моето раждане нито за момент не съм се губила без вест, нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умълчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен със скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен